нещо е, беше извадило 15 риби, имаше по брега, а 3-4 бяха без глави. Нещо ни изяжда рибите. От първото зарибяване рибите бяха много зашеветени, полумъртви и стояха близо до брега и нещо ги изяде. Така че останете до края на това видео, защото тепърва пускаме нощните камери и ще следим какво ни изяжда риби. Дайте предположение какво е, видра ли е, куче ли е, лисици ли са, какво е, и сега ще видим какво е. Ще се опитаме да го заловим и да го хванем. Няма да го убиваме естествено, но поне да го видим на фотокапаните. Здравейте, твичери! Сега ще правим първото зарибяване с 300 кг риба на гьола. След това вкарваме още 300 и вече го пускаме, така че да можете да дойдете всички на този гьол и да се изкепите. Ай! Приготвяме 300 кг риба, първата доза. Правиме ги към 7-800 кг и след това почва откриване. Супер пастърветки. Фул с риба. 50-та щайга, има още един бидон. То бидон свърши ли? Има още. Еге, плуват сенки вече навсякъде. А мене ме кефи, а тия деца изкарват перките като... Какво викаш, водата? Водата е супер, има 14,5 кислород на над 150% наситеност. Ако искаш, мога да снимаш и около 8 метъра. Това е добре, така ли? Това е много добре. Това е, може би, защото е студена или не, по принцип си. Има, оказва влияние и температурата на водата, като са стопли, по принцип пада кислорода. Но сега е много добре. Дори да са стопли, няма да падне кой знае колко много. Явно винаги поддържа такъв висок кислород. В момента е супер. Даже отиди 15. Това е 15 мг на литър, това е наситеността в проценти. Да. И стигнаха още 200 кг риба в гьола. Има в момента 800. Ей, тия са топ спортите. Супер са рибенците. Имаш, няма никакви жертви. И как го правиш? Химичния състав. Да, топее този лакмус във водата. Изтръсква се, изчаква се малко. И ето тук имаш скали. Знаеш? Да. Зелените сектори спрямо цветовете. Аха. Ай, виждаш ли първите къде са? Да. Първото ти в зеления сектор, вторите са ти в зеления. Мито и са pH и други киселинност на водата, химичния състав. Да. Не ги знам точно си. pH, едно, друго, трето. Да, ето виж първото, ако са бели, виждаш ли първите две? Си в зеленото, което е така. Което е добре. На вторите, ако лилавеят тук, значи си в зеления сектор, което е така. Добре. На третите, ако са леко зеленикави до розови, си в зеления сектор, което е така. Така. Тук си също в него, виж тук по-тъмните, по-тъмните нюанси на цветовете. Mm-hmm. Пак в зеления сектор. Абсолютно, значи е зелен добре. Сектор. Отдолу оранжевото ти е в зелен сектор. Виждаш къде е оранжевото? Да, да. Тук е в зеления сектор. И вече е тук последното, т.е. всъщност това е последното, абсолютно в зелен сектор. Да. Хора, сега ще фърляме вар, за да избистри водата. По 20 кг хидратна вар. Вземи ми тачка. Пъй, това ми влезна в очите. Колко често трябва да се фърля? Всяка седмица. Его колегата къде набода рибите на гьола и не дойде да фърля вар. Аз станах като снежен човек. Его и барбекюто е готово. Остава да открием кой краде рибите на гьола. Пускаме нощните камери и почваме да следим всички. Та вар, сега ще видим на къде води тази вратичка. Това е друго място, тайно, да видим къде води и какво има тук всъщност. Тук мисля, че е помпената. Там бая трябва да се поизчисти, но вижте каква има. Има и голисна растителност. Въобще е много хубаво място. Но е пълно с брези. Ето и е помпата. Много яко. Наистина уникално, уникално място. А! Има стар изоставен военен бункер. Да отидем да видим там, вижте. Това мисля, че е закупено от военните.
Ето надолу е голямо им. Тука си е тайно бункерче, хора. Военна машина. Яко е. Ле, е газно. Да, надявам се наистина ни стигнат силите и средствата да направим чудеса за една година тук. Сега за 2 часа успяхме да изчистим целия гьол с доброволци, които ми писаха на лично съобщение. Нарочно не съм съобщавал на всички, за да не стане мазало. Еми само на тези, които ми писаха на лично. Първото животно, което заподозряхме, беше видрата. Говорил съм си с моя колега от Гинци, който има язовир, и там видрата направо го обезрибява. Подминава кара качанките, изобщо кучетата не я отразяват, а тя е готова да се бие и с тях и може да ги победи. Това е едно същество, което изглежда сладко, но само на пръв поглед. Това може да изяде около 4-5 кг риба, общо взето на половината на теглото си. Убивало му е и штуки по 3-4 кг, които са дълги само колкото нея, и изяжда главите или само ги убива и след това ги оставя. Наистина е един подводен звяр и може би е царя на водоемите. И е най-големия крадец на риба и най-големия обезрибител на балканска пастърва по дивите места. Лично аз съм виждал видра на живо и е наистина внушително животно. Той е в червената книга и абсолютно се забранява по какъвто и да било начин да го лавят или да го убиете. След като пуснахме камерите, мисля, че заснехме сива чапла. Това е нещо, което наподобрява на щъркил. Идва през 2-3 вечери и се храни, но не може да направи касапницата, която беше станала по целия водоем. Имаше 15 риби с отхапани глави, разкъсани челюсти. Това чаплата няма как да го направи. Тя също е защитен вид и нея съм я виждал в дивата природа как изяжда огромни риби по 300-400 грама. Но си мисля, че това не е нашия хищник. Има друг такъв. След малко кара 300 кила риба. Ребрандирахме и варелите. Първо ги фаща умрели, после живи. Ей, каква е хубава! Я да те видя ти тука на топличко. Избегна. О-о-о-о, за горчица. Ей го скара, джията вече ги опука. Вика, не искам да откривам на огоста, ще си откривам тука. Хиена. Нека ми е гадно. Колко е кюстето? 3 бройки искам. Котио. Здрасти, как си? Искаш ли кюфтенце? Ето, заповяда. Щом кучето го яде, значи са хубави. Браво, браво, браво. Пишете в коментарите какво друго куче да си вземем пазач. Това ни е наследство, ще си го гледаме, но какво друго пазач куче да си вземем, което да защитава тая сладорана. Ще насеме после още кюфтенца. Само румката да изпече и още кюфтенца носи. Там има си приятелче, което идва да яде от храната. Ето го и то се престраши. Кичи, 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 кичи. Ела, папка, ела, ела. Ела, папка, ела, ела, ела. Спокойно, спокойно. Ела, папка, ела, ела, ела. Това младок, ела, ела, ела. Ела, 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 спокойно, спокойно. Спокойно, ето, виж, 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 виж. Виж как е бело, виж. Виж ли? Айде, идвай, идвай ти. Ела тук, ела тук. Ела, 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 айде, ела, ела. Ела, спокойно, спокойно, ела, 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 ела така. Ехехехе, папка е папка. Май няма да осиновяваме кучета, защото се оказа, че има доста кучета тука по брега. Приятелчета са, те делят храна, сладури. Да не сте вие, готини са, готини са. Има 2 или 3 кучета тука, които се опитват да ядат какво ли не. Само че линзи си бутна водата, трябва да я сменим. Първоначално обвинихме дивите кучета, които се намират в района, защото ги видяхме те да ядат остатъците от рибата. Имаше гладни диви песове, които дебнаха рибите, но въпросът е дали кучето има умението да хване рибата във водата и дали е толкова хитро, че да издебне риба по краищата на водоема и да успее да я изкара. И това да го направи с 15 риби подред. Стана ни ясно, че това е друг хитър хищник, който не е видра, а именно това е лисицата. Едно от най-хитрите диви животни, както са ни учили в детските приказки. Остана обаче очудването как може да вземе толкова много риби и как успява да ги извади във водата, като не може да се гмурка като видрата и като не обича да се мокри във водата.
Успяхме да го заснемем на камера и станахме свидетели на уникален скок във водата. Първоначално си помислихме, че лисицата се хлъзна, но след това видяхме ясно как те ловуват. Това не е истина, на отсечен бряг. На отсечен бряг, хора, вижте точно ето тук как скача. Сега ще ви го зумна. Как скача това нещо и направо пастървата прави кръг, хора. Направо пастървата беше като ощипана. Намирали сме пастърви, които са яко разранени. Въобще са такива с разцепени. Все едно ги е прал някой с нож. Казаха хората, че са корморани, обаче корморани не сме виждали. Това са лисици, които дебнат в близост с двете лапи във водата и ние си помислихме, че са се подхлъзнали, а то е, че скачат и улавят пастървите. Мистерията е разгадана, уловихме пакостника на гьола, който хваща нашите пастърви. Няма да предприемаме никакви мерки срещу тях, нито да ги ловим, нито да ги убиваме. Ще оставим нашите нощни домашни любимци да се хранят. Има предостатъчно риба във водоема, както за рибарите, така за лисиците и за чаплите. Ударете бутона Супер Тенк с 2-3-5 лева, за да допринесете за изхранването на семейството лисици на гьола на Герман. Току-що Марто идва с мега готина къстъм садка. Чая само да не ме блъсна. Е тука партньорите от Шисъл. Партньорите от Шисъл България. Какво става, бе? Така. Как е, бе? От кога чакам те вълнат да те взема, бе? Давайте по един човек на четвърка. Айде. Само четвърка. Е, садката е брутална. Тук ще пуснем и част от аквариумните риби. Я, бе. Даш, бе. Къде ти е вратичка? Давай направо да я пълним с риба. Чай да си опълвам бутушите. Садката е станала супер, ще я видите утре на светло, невероятна е. Ще гледаме в нея и червенопашати, сомове и пирани, защото дупките са много дребни и ще видите края на лятото, какви ще ги изкараме от тук. Абонирайте се, за да не изпуснете и това приключение. Здравейте, твичери! Ето го буса с рибите. В момента ще пуснем още 200 кг риба, които ще станат 1 тон в гьола. Сега имаме и друга садка. Да, сега имаме друга садка. Добре, но разберете са, да, начин. Още 200 кг риби, общо 1 тон в гьола. Желая на всички успех на състезанието. Да, получихме и една балканка. Супер красива от балканчето, страшни цветове. Гьола е готов, предстои състезанието в събота. Желая успех на всички. Ай! В twitchfishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме примамки за разпер, штука, кефал, костур, може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием влакното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джебаров 43А. Ай и до скоро!